Здравейте и добре дошли в 6-ти клас! В това видео ни предстои да видим как българите навлизат в новото време. А това ново време е периода от 16 до 20 век. И през това ново време започнали да се извършват и много промени. Например, в производството навлезнали нови машини, в образованието нови учебни предмети, дори и управлението се променило. И този период ново време още е известен като модерна епоха и модерни времена. И те се наричат модерни, защото са извършили всички тези промени и новости. И всички тези новости и достижения започнали в Европа, но в Османската империя, където живеели и българите, тези новости навлезнали чак през 18 век. Както знаеме, средновековието е периода от 5 до 15 век. И преходът от средновековието към следващия период ново време се свързва с Ренесанса. А Ренесанса е една епоха, която започнала от 15 век и продължила до 17 век. И през този Ренесанс в Европа се възродил интереса на човека към най-доброто през античната епоха, като архитектура, строителство, литература и изобразително изкуство. Тази картина, тук която сложих, е нарисувана през Ренесанса и тя се казва Мона Лиза. А човекът, който е нарисувал, ето тук горе в ляво, и това е Леонардо да Винчи. Леонардо да Винчи е италянец и самото начало на Ренесанса е поставено в Италия. Други силни европейски държави, като Испания и Португалия, организирали експедиции в търсене на нови светове и търговски пътища. И тези открития станали във времето на великите географски открития. Полюбувахме се на вълните, а сега нека видиме кога са започнали тези велики географски открития. Тези велики географски открития започнали от 15 век и продължили до 18 век. Така европейските държави постигнали огромен напредък във всички области на живота. Произвеждали се много машини, като най-важна от тях била парната машина, която задвижвала влакове, кораби и други машини. И най-голямата промяна била в правата на хората, която гласяла, че всички те са били равни пред закона, както и да участват в управлението на държавата. Обаче всички тези открития, модернизации и промени някак си не достигнали до Османската империя. И така тя изостанала от останалите европейски държави. Така модерните армии на Австрия и Русия нанесли поражение след поражение и така Османската империя скоро загубила своите територии. И тези загуби на територии отслабили властта на султана, защото спахиите били жадни за нови земи. Но нови земи нямало. И тъй като нямало нови земи, спахиите спряли да се подчиняват на султана. След спахиите скоро е дошъл редът и на еничарите, която били най-верната войска на султана. Обаче те също започнали да се бунтуват. И след спахиите и еничарите скоро спряли да се подчиняват и управителите. И на фона на тези разбунтували се спахии, еничари и управители, имало войници, които напускали османската армия. И така тези дезертьори се обединявали и образували разбойнически банди, които се наричали кърджалии. И тези кърджалии обирали множество селища и избивали техните жители. И за да се преодолее тази криза в държавата и да се спаси цялата Османска империя, султанът започнал реформи. И за начало той премахнал еничарската войска и я заменил с друга редовна армия по европейски образец.
Освен това били променени законите, управлението и дори правосъдието. И всичко това било по европейски образец. Обаче мюсюлманите не приели тези реформи, защото губели превъзходството си над християните. Но християните посрещнали тези реформи с одобрение, тъй като те им предвиждали зачитане на живота, зачитане на имота, зачитане на религията, която била християнство, и най-вече те са щяли да бъдат равни с мюсюлманите. Никак не е малко. Но султанът не изпълнил обещанията си спрямо християните. И от тези негови неспазени обещания много християни се дигнали срещу чуждата власт. И първи от тях били сърбите през 1804 година. И след това през 1821 година дошъл редът и на гърците. И така скоро с помощта на Русия се възстановили две християнски държави, като Сърбия и Гърция. Както знаеме, Русия и Австрия воювали с Османската империя и я побеждавали, но в тази война скоро започнали да се включват и други силни европейски държави, като Франция, Великобритания, Италия и Германия. И тези европейски държави се наричат Великите сили. А отношенията между Великите сили и Османската империя, както и балканските народи, представлявали източния въпрос. И в този източен въпрос Великите сили искали да засилят своето влияние в Османската империя, а балканските народи искали да се освободят. Обаче скоро отношенията се усложнили и през 1853 година избухнала Кримската война, в която воювали Русия и Османската империя. Обаче не били само те, тъй като скоро се включили и останалите велики сили. Сигурно си мислите, че останалите велики сили помогнали на Русия, но не, те помогнали на Османската империя, тъй като ако Русия да кажем, че победила Османската империя, тя щяла да стане много силна. И макар че българите живеели в изоставащата Османска империя, те успели да постигнат голям напредък в земеделието. Скоро те си дори започнали да си построяват църкви, училища и дори някои от деца започнали да учат и в чужбина. Така скоро българите, както виждаме, живеели по европейски образец, т.е. по модерен начин. И по времето на този период на модернизация, българите засилили интереса си към своето славно минало, откъдето те черпели сила и гордост. Така, например, през 1741 година Христофор Жефарович отпечатал книгата «Стематография». И в тази книга Христофор Жефарович описал 20 български и сръбски владетеля, както и светци. И освен това, той нарисувал и българския герб, който представлявал щит и коронован лъв. И тогава, когато Христофор Жефарович написал «Стематография», започнал нов период в българската история. И тази епоха се наричала Българското възраждане. И тя започнала от 17 век и продължила до освобождението. И през тази епоха българите ставали все по-богати и заможни. Така скоро те постигнали голям стопански напредък и създали свои светски училища, извоювали своя църква, както видяхме, и дори накрая извоювали своята свобода. И така се възстановила българската държава. Както казахме, всичко това българите постигат в периода на българското възраждане. И за всички тези промени и победи на българите предстои да видим в близките уроци.